Аз ще се обърна към вносителите на така предложения законопроект и основно параграф 2. В член 10, в алинея 4 и 5 е описано, които целят промяна на фенотипните и други полови белези. Като в 5 алинея е упоменато, че трябва това да се случи в момент, в който да бъде укрепено психологическото развитие на въпросното дете. Първо, за един такъв законопроект е редно да бъде направено изключително дълго, широко обществено обсъждане, защото това далеч не е елементарна тема. Другото, което е в така предложения ви законопроект, аз като редови гражданин, разбирам, че всяко дете без някакви генотипни изкривявания може да симулира психологическо разстройство и да се възползва от това свое симулирано психологическо разстройство. Но тук важният въпрос е, вие като народни представители, имащи право на законодателна инициатива, бихте ли гарантирали в персонално качество защитата на тези деца? Защото всеки непълнолетен български гражданин в опита си да симулира едно такова психологическо разстройство би могъл да достигне до самостоятелно прекратяване на своя живот. Кой гарантира защитата на тези деца в една такава ситуация? Това ми отговорете. И това не е работа на Министерството на вътрешните работи. Благодаря. Благодаря ви, аз реплики. Така, госпожа Петкова и после госпожа Панева, заповядайте. Благодаря, господин председател. Госпожо Каравелова, моля ви да не подценяваме медицинските специалисти до толкова, че да допускаме изобщо, че е възможна симулация. Те за това са медицински експерти. Те разбират от работата си. Да. Лекарите не са ли експерти и моля... Госпожо Петкова, да, репликата ви е към госпожа Каравелова. А граждани ще помоля да спазват реда. Това на първо място. Второ, много важно уточнение. Вярвам и Министерство на здравеопазването ще ни подкрепят, може би, с реплика към вас. Генетичният пол не подлежи на промяна. Затова и от самото начало ние казваме смяна на пола като термин не съществува. Генотипният пол са хромозомите, такива хромозомите, такива с каквито всеки един от нас се е родил. В този смисъл не може да говорим изобщо някога, особено за симулация и опит за смяна на генотипния пол. Благодаря. Благодаря, госпожо Петкова. Госпожо Панева, заповядайте за втора реплика. Госпожо Каравелова, съгласна съм с вас по повод две неща. Факт е, че децата под 18 годишна възраст наистина в пубертета се повлияват много, както от телевизия, от интернет. В момента наистина е много трудна ситуацията. Аз съм родител на три дъщери и знам какво е. Съгласна съм с вас. Но това, което вие изразихте, е неправилно. Това, което ние казваме, когато има фенотип, когато има външни полови белези по един, на един пол и вътрешни полови, генетични заложени белези, вътрешни. Тогава, когато трябва да се наложи медицината да извърши съответната операция, тя да им дадем възможност наистина да го направят. Говорим за фенотипни външни и вътрешни, когато се разминава. За това става въпрос. Не за психични, да, съгласна съм изцяло с вас. Децата под 18 годишна възраст наистина са доста колебливи в тази възраст. И именно родителите и експертите са тези, които трябва да застават за тях и да ги подкрепят. Благодаря. Госпожо Каравелова, дуплика. Аз разбирам какво искате да кажете вие, но очевидно вие не разбирате какво искам да кажа аз. Аз ви казвам, че при един такъв законопроект, прият на две четения, не дай Боже, в Народно събрание в пленарна зала, вие ще отворите кутията на Пандора и ще започнат масови самоубийства на непълнолетни лица. Благодаря. Така,
Ами, то изказване по-скоро не е дуплика, защото няма контрдуплика. Заповядайте, госпожо Пана. Благодаря ви. Това, което ИТН направят и се внесе като законопроект, виждаме, че има подкрепа и той ще мине. Това, което ние направихме и го осъзнаваме, че задължително един такъв законопроект, свързан с децата, той трябва да мине през абсолютно всички експерти и те съответно да си дадат своето становище и на базата на него законопроекта наистина бъде изчистен, бъде пред. Но в момента е такава ситуацията, че ние наистина трябва да направим всичко възможно, да дадем възможност на тези деца да се лекуват. Пак казвам, съгласна съм с вас, че подобни законопроекти, свързани с децата, трябва да минат експертиза. Но виждаме, че се получава и другото. Благодаря ви, госпожо Панева. Сега аз също ще взема думата, за да се изкажа, макар че това, което аз щях да питам, вече го получих като отговор от госпожа Петкова, която много точно каза нещо, което аз щях да споделя като моя справка, която направих с лекари, защото не съм лекар и реших да питам лекари, възможно ли е да има смяна на пола. Трима лекари, три еднакви категорични мнения. Не може, няма как да има смяна на пола. Пол не може да смени. Не може мъж да стане жена, не може жена да стане мъж. Това означава, че мъжът може да забременее, а жената на своя ред, примерно, би могла да създава, да зачева деца. Нито едното е възможно, нито друго. Следователно не е коректно въобще да се говори за смяна на пола. Един от лекарите, с които говорих, каза много точно, че ако трябва да се използва терминология, тя трябва да бъде кастрация. Но понеже е много груба, очевидно не намира гражданственост. Но истината е тази. Говорим за кастрация. В единия случай и в другия случай. В единия случай при мъжете, в другия случай при жените с отстраняване на детерилни органи. Което е наистина много сериозен проблем.